светилия. Мястото се казва Прекрасен изгрец от Вара. Към село Ягода, което е долу в ниското. Сега бързам към нея. Върхът е Свети Илия. А мястото е известно като Орлово гнездо. Платформата е направена специално с целта да може да се скефиш на прекрасния поглед, на прекрасния изглед към Родопи. Надолу към красивите Родопи. Алекс, внимавай, не се качвай на тия. Айде, хора. Отидем на тази платформа, където е момичето, която е над. Над. Колко човека може от максимум да седат на това нещо? Колко човека може да седат максимум на това нещо? Айде, Алекс, отиди напред, да не седиме много хора, знам. Ето това отдолу е село Ягодина. Хара се страшно удобно. Зимно се е открило. При идеята само да се туря надолу.